Проектът, който подготвям в момента е Денсен Бертолд Брехт. Това е една много прекрасна пиеса, свързана с корупцията, с хора, които иземат това, което сме постигнали в този живот на сила. А какво ще предоставим на хората в учебния експериментален театър тук? Винаги се стараем да работим неща, които са хубави, но за младите хора. Не се целим в по-възрастни аудитории, защото все пак ние самите сме млади. Кои са актьорите? Колко са те на брой? От кои курсове? И за първи път ли излизат за толкова мащабен проект на сцена? Актьорите ние сме малко актьори тук, по 3-4 на курс. Иначе сме имали и други мащабни проекти, ние четвърти курсниците. Сега за другите е ясно, че ще се сблъсква за първи път с по-сериозни проекти. Но така. Актуална тема сте избрали обаче. Доста актуална. Пиперлива, бих казал. Разбира се, ние винаги се стараем да избираме такива теми, защото това иска публиката. Не може един артист да прави нещо, което не е актуално. Просто никой няма да го гледа. Някакси в контекста на тази актуалност не можем да не споменем дисциплините, които се изучават в Югозападния университет, свързани именно с театралното изкуство. Предпочитани ли са те и как всъщност бихте привлекли младите хора да пристъпят към тази крачка? Дисциплините са доста предпочитани. Тук се преподават освен стандартните дисциплини, като актьорско майсторство, сценично движение, реч. Освен това учим психология, което като предмет последните години отпадна в надвис. При повечето преподаватели, някои все още предпочитат да го държат, но все повече и повече отпадат там. И учим освен това маркетинг, пиар, всички важни дисциплини, за да можеш ти да имаш и кариерно развитие, не само, тъй като ние сме учим за професионални артисти, т.е. не само трябва да знаем как да седим на сцена, а и трябва да знаем как да изкараме пари от тази професия. Имате колега от чужбина, който има участие в този проект. Може ли малко повече за него? Разбира се, той се казва Джан. Завършил е в Пловдивския университет актьорско майсторство, класът на Александър Илиев. Не знам точно как е решил да попадне в България, но пък тук му харесва много. Защото аз по-харесвам учи актьорство и магистър. Китайски магистър е друго. България е по-различно. По-различно, да. По-харесвам България магистър и аз знам един човек е много добре професор. Моят в Пловдив университет професор името е Александър Илиев. Той е много добре професор и харесвам учи за теб. И сега кара магистратура по режисура и той е режисьор на тази пиеса, след което ще се върне в Китай, доколкото разбрах. Но е интересно, винаги ми е било интересно да работя с хора от чужбина. Аз още от малък винаги съм гонил някакви такива проекти, защото така се развива човек и виждаш нещо, което е малко по-различно. И това е другото хубаво на Югозападния университет, че ние тук работим с много хора от чужбина, независимо дали те ще бъдат преподаватели или ще бъдат студенти, винаги са добре дошли в този университет. Как оценявате развитието на студентите, завършващи тук? И преди малко имах среща с ваш колега от трети курс, който каза, това е моят път в живота. Да, и аз така си мисля, че това е моят път. Тук страшно много се развих. Аз преди да дойда в Югозападния университет учих в надвис, след което прекъснах, защото беше пандемията и малко да караш практическа специалност онлайн. Но тук много повече се развих и се чудих защо и си отговорих на въпроса и отговорът е, че тук като че ли е по-спокойно и когато ти е по-спокойно ти вършиш много повече неща.
тъй като тук започна да се занимавам, освен с актьорското майсторство, което ми е дисциплина, работя много повече като актьор и освен това се занимавам с драматургия все повече и повече, с режисура съм се занимавал малко и така. И е интересно да човек на мен, аз съм човек, който винаги искал да върши неща. И хубавото е, че когато си тук, можеш да вършиш много неща. Вие сте избрали не е лесно. Не, със сигурност пиесата е много трудна. Тя е трудна като тематика, но е трудна и като образи. И е трудна като стилистика, освен това, тъй като проектът е много специфичен. Но ние вече имаме опит. Преди Дансен бяхме играли Еврейката пак на Бертолт Брехт. Даже това тук зад мен е Фриц от Еврейката. Но е много особен и много малко артисти, за съжаление, могат да правят Брехт, което е тъжно, тъй като той е много хубав като автор. Пише прекрасни пиеси на политически теми и те са много добре изследвани, за разлика от повечето хора, които се занимават с това, които просто бълват някаква идеология и пропаганда. Как оценявате нивото на образование? Вие ще говорите, разбира се, за вашата дисциплина тук в Югозападния университет. Има ли някъде пробойни, които може да се надграждат, или по-скоро има само отдаване от страна на преподавателите? Има само отдаване от страна на преподавателите. Ние все пак работим с хора, които са на много високо ниво. Всеки един от преподавателите тук е абсолютен майстор в тяхната си дисциплина. Те затова и са поканени тук. Как се играят тези образи, в които вие трябва да се въплатите, и какво е емоционалното изтощение, което изпитвате след това? Емоционално изтощение не бих казала. Добре. По-скоро точно обратното. Мен поне ме зареждат емоционално ролите ми. Добре. Как се играят всяка роля? Към всяка роля аз поне имам различен подход. Защото те са доста различни. В Чеховите страсти е по-комедийно и с доста по-лек подход, докато към Антигона трябва да е по-сериозно. Защо избрахте изобщо да започнете да играете? Можеше да станете медицинска сестра. Така е. Много обичам светлината на проживките. Едното нещо. Другото. Хареса ми да се преживявам най-различни истории. Приятно ми е да влизам в различни роли, да усетя това, да съм в чуждата кожа, да съм различен човек. Колкото повече роли имам, това толкова повече ме радва. И ако са различни една от друга, още по-добре. Защо и дадоха преподавателите за това време? За тези 4 години. Точно така. Много неща. Доста житейски опит, защото той е много важен при изграждането на ролите. Друго важно нещо е да поставяме егото си винаги след взаимоотношенията между колегите. Защото в началото не само аз и моите колеги също така имахме такъв проблем. Егото беше над всичко, но това е доста трудно да се изкорени. Цялата история при мен започна още като бях може би на 7-8 годинки, когато ме вкараха в един проект. Беше пиеса, детска пиеса и бях с много малка роля, 3 реплики, ако бяха ще са ми много, но тогава усетих тази тръпка, това вълнение, това чувство, което просто ми каза: ей, това ще правиш до края на живота си. И от тогава аз започнах в състави да ходя, в различни проекти да участвам, свързани с театъра, и стана време за изпити. Тогава бях твърдо решен вече: не, ще уча това, ще се занимавам с това и живот и здраве, ще успея с това. Сега си в 3-ти курс, следва тежкият 4-ти. Какво си подготвил, така че да впечатлиш, ще го кажа в кавички, публиката? Аз не мога да говоря само за себе си, тъй като театралното изкуство не е само индивидуално, но то е групово също, колективно. Така че само мога да кажа това, което наистина де-факто е. Тоест не го подготвям само аз, подготвя го целият ни курс.
готвим дипломен спектакъл Central Park Quest. Това е една много, смея да твърдя, наистина съвременна пиеса. Тя е написана някъде 90-те години на миналия век и е много съвременна, в същото време и е забавна, но вътре има много тежка истина за хората в днешно време. С театъра като цяло се сблъсках много наскоро и не очаквах да ми хареса толкова, особено някои негови аспекти. И конкретно в Юзото страшно много ми хареса, понеже имаме, нали, часове, програмата ни е запълнена, но също имаме и страшно голяма свобода и време да изпробваме други неща и да работим самостоятелно. Това страшно много ме привлече и ме зарадва, като го открих. Трудностите, които изпитваш като първокурсник? Определено, мисля, че повечето актьори са така с самочувствие и това получава ли, за това не се ли получава, как изглежда, пък то не е работата на актьора да се самонаблюдава. Как оценяваш знанията, които макар и още рано е, но си получила вече в този период от време на следване? Удивих се за какъв наистина кратък период, колко много неща могат да се научат и колко полезни са и всъщност колко добре работят. От началото на първи семестър, т.е. от, да го кажем, началото на октомври до сега, някакси и в мен, и в останалите колеги се усеща някакъв страшен напредък, който не смятах, че е възможен. Специалността актьорство. Скоро днес обяснявах на моите студенти, че това е най-трудната професия. Така ли? Да. Всички си мислят, че е така едно, блясък, забава, всичко е много готино. Имаше една преподавателка в Театралната академия, професор Михайлова, която на втори час взимаше своите студенти и ги водеше на гробището. Им показваше колко млади са умряли актьорите. Те дори да доживеят до една определена възраст, почти цялата им психофизика е почти разбита. Това е тежка професия, защото тя има в нея емоция, има много мислене, има много живеене на хиляди високи обороти. Но пък е най-щастливата, защото ти винаги седиш в един друг свят и само го твориш, само го правиш. С група, естествено, съмишленици. Но това е магията. Ама това бягство полезно ли? Естествено. Действителността е раждам се и умирам. Всичко, с което нужно ни е да го запълним, този разкреп с нещо. Иначе ние сме просто едни биологични единици. Ако не го запълниш с история, с мит, с театър, ако не встъпиш страни от това време, ти никога няма да разбереш как да промениш своя живот. Ти никога няма да разбереш как да промениш действителността. Единствено критичният поглед през литература, през театър, през сериозно кино. И тук отделям, тъй като кино така или иначе една много мощна медия вече. Само този критически поглед ще ти позволи да се върнеш в живота си, да го промениш и да го осмислиш. Какво казвате на вашите студенти? Много неща ви казвам. Аз много приказвам как да виждате. Но по-скоро ги уча да работят. Да изискват повече от себе си и да придобият самочувствие. Тъй като наистина самочувствието е нещо важно. Не е да фукнята, а наистина човешкото чувство на самостойност, на кой съм. Това трябва да кажем, че всъщност ние сме малка държава, но трябва да имаме много добро и правилно самочувствие. Къде сме и кои сме. Тъй като сме ценни. Трудно ли е да си актьор? Много. Много е трудно. Това е изнурителна професия. Това е... Аз съм от семейство на актьори. Затова малко и да си режисьор е трудно. Актьора се прибира в дома си. Изтощен и не можеш да заспи. Целият свят си ляга към 10 часа, актьора се е събудил в 7. Мисля, той е събудил всичко в себе си, за да почне представлението му да свърши в 10. И те обикновено вече после се тресат от една енергия, която трябва някъде да отиде.
Или си, наистина, ако имаш един моноспектакъл, 2 дена след това те не могат да станат от леглото, от умора. Тъй пак там не е просто нещо да излязе и да ни е много готино. Всички се изтощават. Емоцията. Тежко е. Не е лесно. Да не говорим за притесненията, които Стефан Данилов, аз съм го виждал с присъхнала уста преди представление. От притеснения. Така че това са... Не е само хахохихи, цветя и роз. Какво подготвяте като бъдещи планове? Като бъдещи планове имаме в момента една пиеса, която е в много начален етап. Това е Антигона на Софокъл, която е много хубава пиеса за правата на жените реално. Но е много добре изградена, защото мотивацията на всеки един образ е ясна. И големият проблем не е мотивацията на образите, но как те се третират един друг. Колежката ще играе Габриела Авджийска, тя ще играе главната роля на Антигона, но дати за сега още нямаме, тъй като е в много начален етап. Другата пиеса, която е излязла вече от доста време и играем, това е, казва се Чехови страсти. Това са 2 кратки пиеси на Чехов, свързани с любовта, обединени в едно. Едната е Предложението, която е една пиеса за 2 хора, които може би не са точно един за друг, но нямат особено голям избор и трябва да се съберат. И се дърпа да не се съберат и иска да се съберат едновременно и е много комедийна. Аз там играя бащата на момичето, а другата пиеса е Нощта преди съда, пак на Чехов. Отново Чехов. Отново Чехов. Това се казва Чехови страсти. Това обединение между двете пиеси, където аз играя главната роля на Зайцев, която е по-скоро не толкова за любовта, колкото за секса, тъй като става въпрос за изневяра и то не е по любов, а по физическа привлекателност там. И те са много интересни пиеси. Чехов е много прекрасен като автор, тъй като той е много битов и се занимава с много битови теми, но не ги опростява. Той описва хората и какви са те в истинския живот много точно, без да навлиза в някакви глупости, свързани с тях.